Oh no. Това съм виждал целия ми живот. No. Що това никога не съм го виждал в целия си живот. Аз съм фен номер 1 на Грани. Това пък какво е? Дорлок. О! Дали се скри? Това е много добра музика. Добре, това как го правя? Това са под леглото, как го правя това? Толкова е напрегнато. О, стига кампи, бе. Добре. Къде ще играем? Рела. Так. Оп. Опа. Хайде. Значи, само това се притеснях. Това да грани от някъде. Сега точно това да... There's motion at your doorstep. Това не го видях. О, ти си насякъде. Двамата са. Аха. Леви кръста, нали? Това бе, какви сти обувки. Трябва да я разсеям с нещо. Къде нела тако? Заправо към мен. Грани is tweaking. Храна? Това е знам за какво. О! Бързо тук. Бързо! Бързо тук! Севки. Това не направи звук, супер. Ще ми трябва. О-о-о. Това ми трябва. Ела ми се. Боинг! Айде, баб. Дядо. А тук и ти. Оп, боинг. Така. Дай ми ключа. Минахме играта. Охо. Това ми е пистолетчето. Ох! It's okay, Riley. I'm Joy. Тя ми е оранж. Вече има музика. Оп, здрасти. Иде тук на майнара. А така. Оп. О. Как съм мастър. Гледай сега. Спитвам да избягам за вратата. Това не ми трябва.
Камень. Ау. Оп, я вот... Упс. Я сам си намерил. Дзъдзът ще ви размажа. Вот. Ето е първата. Оинг. Дедо. Яла. Оп, здрасти. Оп. Queenie Hams. Orange. Оп, здрасти, баба. Нещо тук има. Нещо часовника? Не. Здрасти. Сандрина! Оп, здрасти. Опа. Без да искам. Евил Грампа! Евил Грампа! Евил Грампа! Евил Грампа! Оп, здрасти! Оп, чуп, чуп! О, как съм прав! Сега не ми трябва. Всъщност... Трябва... Не ми трябва. Всъщност... Не, всъщност не ми... Не, нямам... Пистолета ми. О, ти ще видиш, ти ще видиш. Да, я тук, я тук, а тук, а тук. Така. Ти е там. Просто... Тъми! Бум! Ага, яш това. Да, подкъс! Ето за какво ми е падло, окей. О, нямам и го това. Бе, какво се очакваше да правя в тази ситуация? Не мога да разбера какво трябваше да правя в тази ситуация. Бум! Аз съм мастера на грани. Three.